m-am comezat în nenucățitele și pe tu cu două pe Davai, să-l cam privite mă pe bordul, Dani, mă ogi în mijlocea. Dobre, să-ți piau. Ia-i tot cu tine, mă ogi, dați-te să fie. Bă, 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 Бошка, ако така се движиш, ще дойдеш много бързо при мен, да знаеш. Изобщо няма да те забава, бъди спокоен. Да не се притесняваш. Дани, по-напред, бе. Дани, ама Баков. Сами вътрешната част. Още, ари. Добре, браво, Серкан. Добре, Викторе. Ани, Яни, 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 взимай цитирай! Добре! Добре, прибирай! Бяло! Да, ма в краката, потъчи се обърни, потъчи, а не, не назад, бе, момче! Цитирай, ако трябва първия път още! Това почнахме с глупостите. Добре, завърчвай! Ляво пас, ляво Дани, пас, ляво! Бързо, Дани! Добре, стани, вратари, отваре! Без да бърза сега, давай моя, давай моя! Бошка, ще го фанат после, ще викаш няма на кой! Доше е влезе навътре! Добре, Никола, по-силно, Никола! Марко, по-рано излез! Още, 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 още! По-леко ще го убиеш! Да. Мартине, по-рано излез там, не дей си стой при човека! Яни, по-напред излез. Сега ще ми кажеш, добре, и после пак ще е същата работа. Айди, Яни, айди! Боже, за смяна си, да добре, знаеш. Добре, айди си, тръгай! Много малко ще чакам още. Ако ще удам си... Ти е смърдлив, физиономи и мраза. Иди, играй, матч или съм махал тука? Сами, Дани, спирай. Не съм дължен да гледам глупости. Давай, Никола! Не се обръщай! Ляво, пас! Подай, ей! Подай, че ти следващия! Ай, ах, Серканчо! Ай, ари ми так! Майка, стига се гази, бе! Осъм на вратаря! Викторе, отваряй! Дай, Боже, Дошев! Стига гледа в страни само! Викторе, ама се така... Аре, бе, аре, момче! Дани! Дай, момче, атакуй топката, бе, така! Добре, Дани! Правники! Пак! Добре! Добър ден! Ядосвам, а само един! Твоя хубавец! Ари гледайте, Резиев! Само това ме ядосвам! Няма да го гледаш за какво мяса! Корнер! Ашилев! Остави ги си върши трябвата, стия се връщай пред си трябвата и щитице! Виж каква лев ще сте пак, бе! Ми так, ти и ти! Контролът ще ви правим тука! Ай, засили се и я дигай! Топка? Браво ми, таче! Ай, завършвай! Първо само трябва да се види един час. Абе, завършвай, бе, сами! Излезте линията, ей! Ей, момчеце! По-назад, Дани, сега ти скара толкова по-назад! Давай, Двоше Филистилян! Дани, по-назад! Давай, Яни, Яни, ей, давай! Мъката, мая, това е, няма такава мъка. Добре. Играй напред! Потъча, потъча пас. Запази я. Добре, Дани, аре, върни Шилев, се играй. Аре, Шилев. Браво, Дани. Стига, да, човек, ей. Ай, Никола. Ай. Ма тапи си пратя, е, Шилев. Нима гледай. Ники, Ники, пробай с лявото. Отпусна ти тук, как такви суполи. Гледай, Терзиев. Добре. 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 Терзиев, ходиш! Ай сега прибирай! Гледай го, гледай го, гледай го това! Е, момчеце, подай, бе! Аре ми так! Давай, Дани! Бошка, аре, Бошка, аре, види, не може да се оцелите! Аре, бе! Към футбол клипет, ле, бе! Дай, вратари, вратари, отвари! Футбол!
Ще ви дам един футбол. Я бе кратко, тук пробвай да си диагонал. Давай превземе гене между тях. Виктор Скъси, аре бе, Божо! Добре, пасно напред. Бей от тук, аре. Аре, бей, аре ми таче, дай му я! Беги, дай му я! Ники, мой... Ники, атакувай, и Мартин. Давай, отивай, отивай, отивай! Добре! Баби, баби, това е бабички. Бабички се едно съм поставал. Вътре. Ай, към вътрешната част, бе. Таля си, Самуел. Идвам ти тука. Ари, Дани, завършвай! Ляв, десен, завършвай! Ляв, абе, Дани! Не, в наказателното си, завършвай! Аз ще ми звучи! Фютов! А, Фютов! Ти си сам топките отнета, ние не сме правили атака! Тека Пловдив или Даниел Антонова? Аре, Стиляне! Няма тамала! Антонова! Паса, Стилян! Сами, много бавно! Мартина, аре, Мартина, сваля долу, стига, повдига! Давай, майка, отивай, майка, отивай! На Исус! Аре, Дани! На Исус! Няма ни да! Не може да пръднем! Добре! Добре, попър! Добре, ари, обърни я! Пас! Пас! Ай! Да, готово е! Ай, помня какво пътържа е! Добро! Ей, Мартине! Обърни, аз пиши, ама обърни! Штиро тука е! Няма толерирам простотията тука, аз ви казах. Ари по-бързо! Давай превземай! Мартине, гърба ти, Мартине! Добре, тръгвай, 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 тръгвай! Дошев, той вътре, Дошев, къде си? Ти не знаеш и ти къде си? На Марс или на Луната? Дани, отстъпи си, а той няма да ерите от земя, сега ще ерите от въздух. Аре, бе, фърляй напред, играй, бе, момче. Стига, дръж тази топка, бе. Добре, браво, а, мазало. Папа. Браво, дрибал. Дани, нали си бърз, бутай, бутай, още бутай. Да, топката му гледай. Отдавай вече. Добре, да, пръц. Пръц. Добре, обърни я, обърни я, обърни я. Отдавай, имаш я му вътре. По-бързо, бе. Абе, по-бързо няма който чака, бе! А, стига, бе! Обърни я! Уникална... Абе, Даниеле, абе, стига си ми дигал тия ръце, защото ма дразниш. Играй! Аре, бе, момче! Ти се едно за първ път я грешиш! Е, ти го приби с топ, аз подай ти топката, бе! На кой, бе, ми так? Ние сме много зле, бе. Ние просто не знаем къде се намираме. Гай го. Тъч, за кой те? Розово. Чакай, аре, Дани! Шире! Накланяй! О, центъра, бе! До центъра излез! Аре, гледай, Майкъл! Чуваш ли, бе? Добре, свърши вече! Още, зад белата линия! Там стоиш! Терзиев, Митака, Никола, движи! Гледай го това, той пречи, той не само, че помага, но той пречи там. Подай, взема тени, не знаят къде се намират. Добре, Съркачо, пак Съркачо. Ритни и отива на 3 метра. Добре. Игра обратно, емо, емо, аре, емо, аре, емо. Ай, по-леко, бе, идеално. Аре, като изгубили сте на терена. Давай, давай, давай. Добре, прибирай. Никола, остани вляво. Самуил в дясно, ти си в ляво. Още минута и 30 им давам на тези двамата. Айди, Яни! Потъчи, бе! Пешо, сега простоти! Пешо! Браво, Викторе, играй напред! Пас напред, пас! Не там, бе, това е страния! Стига, бе! Ари, бе, се от тук, бе! Ай, то да му омързи на човек! Пас напред, бе! Гле къде я дава! Дани, ти знаеш ли къде е напред, браво, бе, Бошка? Дани. Ти напред, ай, знаеш ли къде е, а? Добре, Никола, добре! Ето напред, е там напред! Отстъпи, да, изли те веднъж, бе, стига ги набутва те хора, бе! Ева си, това чисто лук мога станеш те деца, бе! Стиляне, къде си? Серкан, нямата! Първенец! Емо! Браво! Сам си! Браво, Божо! Браво! Емо! Ой, какво ми си стреля, бе? Кой те кара да бързаш, бе, човек? Ти чакаш да падни и той не играйте! Той няма ти е поде! Си! Белите! Още точно две минутки ви даваме, ще възмена всичките, казвам ви. Чакай малко, дай. 10 метра и стига, гори и... Все едно съм възел там от спирката и съм поставам, аз да играйте!
Иван сам! Давай! Добре, добре, стръкано, стани! Давай, Яни! Ревлюм си само тука! Добре! Его! Давай, давай, давай! Никола ми така, Дани, излизай! Ники, по-бързо! Сами взима я! Шилят мърдай! Добре, пак сами! Той не може срещу стопа, той е. Сами, айде решавай вече, какво ще правиш? Емо среща, той прав, той прав, емо пак, емо, Божо гърба ти, Божо. Браво, айде обърни се, браво. Сам си. Давай, давай, Яни. Дай, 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 на гърба му, защо отстъпи? Емо, аре, не плюне, пас напред, бе, пас напред, бе. Сами, сам играй. Сами, стига си ходил, емо, че? Ах, майката, това е голяма мъка, е това, бе. Бошка. Дама по-мека, Мартине. Добре. Сами чакаш да викни и тогава почваш да бягаш. Кой помага? Гледай, пенала! Пенала е му! Не там бе, пенала е му, бе, момче! Боре, пенала къде? Давай, играй! Линиите, знаем ли ги? А? Посочи ми къде е пенала с ръка. Защо не подаш там? Чакай, дай да спи, бре. Давай. Аз и там съм си, да че така нищо не виждам. Божо, вътре стоя, Божо, вътре, бе, момче. Вътре, бе, а така. Добре. Това е вътре. Селяне! Айде, превземай сам, има свободно. Пробай, пробай, пробай. Браво. Следвай, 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 следвай. Айде, напред, мой, дай. Айде, бе, Яни. Добре, бе, ко. Пас! Боре, боре, айде бе, всяко, добре, отпускай ли, къде? Пак, пак Серканчо! Добре, Бошка! Добре, връщи се и стреляй! Ма това не е удар! Айде бе, стреляй, отвори скай топка, не стига само шерите ли! Дани първа, Бошка! Бошка! Там си, гледай, емо, аре, емо, емо, на пенала! Играй! Ето го! Божо, Божо, Мартине, не бе, Мартине, закъсал се! Къде ми летиш, бе? Устъпвай, Викторе! Устъпвай! Къде бориш, бе, Яни? Засада! Засада! Яни, ала! Засада! Чистим ли ги? Може, да. А? Не чу! Къде, аз дам тук? А, Бошка, дай по-напред. Играйте, момче. Давай. Мартини Емо, Мартини Емо. Митачев, влизай между тях. Още. Аре, Марто. Много си елементарен, момче. Вехли за вой прави. Боже, ари. Ляво, Божо. Поема е ляво, Божо. Чудесен. Добре, няма нищо. Оставя, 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 почивай. Бошка, емо е първи, емо, емо, Божо гърба ти. Добре, ма та, ма тута е по-голямо виси, че стопите. Юко, аре учили някой в бяло, бе. Ох, майко, майко. Сами, много бавно. Сам. Кой помага там? Добре. Мартине, аре, Мартине. Давай, играй. Емо, спри се, бе, стига си тича, бе. Емо, спри се, бе, да си в свободна позиция. Прече ли тук? Ми аз да нищо, даже ми се отсъвестя. Митаче, гледай къста! Митаче! Да си тръгна, направо. Митаче! Мартине, айде, Мартине, айде, Мартине! Ти ептен нищо е, момче! Айде малко заложна топка, не мога да я дигнеш! Браво, Божо, пак! Айде, емо, емо, среща, емо! Сам! Това е ритъри, това не е пар! Това е ритъри. Добре, стрекачо, дигай глата. Не може да оцелите с брат и един бял не може да оцелите. Един в бял не можете. Добре. Ево. Топта гледай, Майкъл. Браво, нагоре, още по-нагоре. Сваля долу. Бошка, сам си. Завърши си я. Ето вътре, гледай, Боро. Боро Шилев.
Върши, пенала, пенала пас. Те не знаят кой е пенал, те не знаят нищо, ме. Те хора, за кого тренират футбол, не знам. Мартин, няма на дясно отивете. Ари, привърти я! Добре, давай. Розово. Добре, обърни я. Играйте, играйте. Божо, гърба ти, Божо! Това е твой човек, така. Ари, той е на 2 метра. Смя! Бошката е стилян. Той е на 2 метра. Ако отворил му е тай, ба той не е отворил. Той е на 2 метра. При мен. Прия за базия. Дала при мен. Дали ще пиеш? Да. Емо, отърва се от топката. Ай, накланяй. Никола, Майкъл, Митака. Ари, пас! Мал. Добре, добре, Майкъл. Ари, сам изпълнява. Майкъл, излез по-напред. Добре. Никола! Ники. Пази я, бе! Пази я, Стел! Пази я! Така! Добре. Потъча играеш, Боро Мърдей! Потъча, потъча! Викторчо! Дани, Дани! Браво, Дани, айди! Сега ръга, Петре! Добре, ми так, дига глата! Мартине, ако вземеш една топка, ще почерпа после, каквото искаш! Не озовавам си днеска! Сердарева! Сами мини десен хал. Като Бабака Диор. Талес. Сердар, майте. Талес. Добре, ще пусне. Аре, Боро, аре, момче. Аре, бе, Сами. Бутай дриба, бе. Бутай. Давай, две на сами. Сами, аре, Сами. Паса, Сами. Браво. Довършай. По-бързо, ей. По-бързо, е. Ей. Аут. Калине. Лохо ви по това игрище, бе. Няма такива деца, брат. Дошев, няма да тамола, ела при мен. Даре, върни я тази тъпка, бе! Покажи ми къде е напред по терена. Айде, покажи ми къде е напред. На там. Къде е там? Исток. Направо. Вратата на противника. Давай, давай, без към вратата на противника. Що я подаваш тогава навътре на халпа? Още, още, давай, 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 давай. Три пъти. Давай, Дани. Добре, Дани. Дали аз. Добре, запази я сега, няма никой. Чакам малко. Айде, тигай глата. Ама ти, трябва може си прецениш тези пасови. Нали ти се разбрах, че като си говорим, може да прецениш. Еми, айди де. Ай, накланя, накланя ми, так и пай. Тук ти е вънка на терена. Външната страна на терена е туча. Каже вътре, казвам тя, че трябва да подвижда вътре, вътре към центъра. Добре, Сами, отивай! Добре, ама вътрешната част служи. Чиви, сядай, почивай. Аре, Лана, Сами, няма да те места и тебе, бе. Браво, Сърканчо. Аре, си чакай да дойде. Давай, Дани, давай, Дани, запази я. Добре, ари тигай глата. Сам, пас напред. Добре, давай, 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 Дани. Емо, е, пас на Боро, момче. Аре, ай, деве. Ко се разбързал и ти като... Добре. Добре, Дани. Следвай, следвай. Мартинчо, айди, Мартинчо! Срещай! Пас, пас! Ай, как е на ръга? По-мека е, не е ръга и така, бе. Къде отиваш? Дай пас, аре, бе, Талиас. Свърши вече, закъснял си. Няма та. Още си в Лондон. Добре, Вико. Туризъм, братко, само тук, 2013 и 2012. Туризъм. Е, за това става въпрос, за това ти говориш. Самуилей! Шилев, запази една топка, добре. Стига блъска децата. Шилев, добре, запази Дани, една топка! Прибирай! Ари, Никола! Не вътре, бе! Дани! Аре, Дани ми така! Пас, пас! Ааа, това е отвратителна история! Дани ми така! Емо, ари, емо!
Божидар! Само ще ритаме на Борио! Не бъде срам! Той не е от нашите! Дани, без да пързаеш! Тръкива работа пак! Виктор Алиф излезе вътре! Засада! Засада! Еми, моля! И на мен ми стана лошо, като ва гледам! Може, ела! Хелина, мини ден, Тедо! Тедо! Идвай тука! Дани ми Шилев, тапе, излизай. Ако не е подгоните, ще бягат! Самоле, минава, че трябва да падате от Тедо, влиза вътре, Мартин отива на фланга. Влез вътре, се му играеш. Ари, не ми идвай тука, влизай вътре. Тие пи вода на сянка. Давай. Ами аз му пак да обърни. Браво, Сами. Добре, пак, пас назад. Пас назад. Ари, Мемо. Добре, готово. Сам си, Викторе, сам. Сам. Таля, Саря, Таля. Ари, обърни. Ай, не мога да познае, като не узнавай ми сте. Стига, Ирите, в текста чуй. Стига. Треши с топката, измисли нещо. Стига. Сега чисти като карикатури на терена. Ари, Мемо, тебе ли ще кана? Добре, аре, Мартине! Добре, добре, ма човек си цене! Не мога да ходи на игрище! Ари, обърни, пробай! Все още е вълче! Сам си! Още по-наляп! Ари, Сами! Вико, аре, Вико, аре, Вико, уникална от дървена история! Викторе! Аре, Викторе! Ари, ми че си смешно изглеждате! Добре! Сам, дрибъл! Беш пагат, Яни! Добре, вътре имаш, вътре! Супер! Игра обратно! Теда, айде, Теда! Теда, айде, Теда! Айде, Теда! Айде, Теда! Айде, ти! Давай, Яни, давай! О, Яни, иде ли бягаш топката, бе? Таня са зад! Ево! Навътре влез да може да му оставиш място, да е Никола, къде да отиди! Пас! Емо, среща! Айде, превземай! Среща, Емо! Е, много елементарно, момче, стига, бе! Стига, то си едно колно си има, човек. Ай, нареждай. Не ритай. Давай, Таляс. Бързо, бирай. Бързо. Излишни крачки. Ай, Съркан. Браво, Съркан. Ай, Дани. Сваля долу, бе. Отивай. Играй напред. Пъси, напред играй. Напред играй. Това е назад. Майко мила, майко мила. Това е няма такава мъка. Давай, Дани. Давай, Дани. Добре. Няма такава мъка. Пази я. Няма такава мъка. Мамитаче, ни с топка, ни без топка! Не се пускай в него! Главички си на булат само! Ти се пускаш в него! Откри се, вълче! Дай ме една смяна, ти се пускаш в тях! Самоле, къде си, бе? Отробната история, ме. Аре, бе, мо! Добре, Съркан, дигай глата! Аре, Дани! Давай, давай! Добре, майка! Добре. Давай, Яни! Таля, слез на вътре, Таля! Добре, да... Майка, излизай! Ники, в бяло смени, Ники! Николайчо! Браво! Стига, Ерита, бе! Стига, бе! Ари, обърни се и за... Ах! Ай, нареждай! Ръгбисти! Сами спирай там, а Никола в ляво още! Само да наръгаме топката, горката топка! Яни, излез малко! Мартине, отваряй! Калина, излез малко! Остър пас, си я гляв една точка! Сами, ари, бе! Ари, Талес, покажи се, ти се скрил, бе, момче! Или назад излез, или влез вътре! Добре, привърти я! Имаш пас, Яни, имаш пас! Самуля, аре, подай, аре, ви, това е изгубена работа. Сам играй, сам играй, сам изпирай, сам, сам един иди си, сам! Към вратата! Сменя посока! Браво! Браво, Сами! Удар! Браво! Браво! Пак, пак, пак! Аре, бе, Мемо! Ай! Научи! Ти си Таля сам! Бе, готов! Ай, стига! Не да само, тук идва майка, от тук идва! Такъв дърводелски цех. Емо! Дигай глата! Браво, Ем! Талес, излезе, Емо, гърба ти, Емо! Добре, браво, добре, Калинка! Мухи, катяхли мухи само, его и другия! Мартине, идвай тука, е. Филипов, идвай бързо! Давай, Никола, ми така, майка, ма накланя, живо! Мъката, ма! Пас!
Къде тръгна? Къде отиваш, бе? Прибирай! Той ще от Мартин чу и затова. Леле! Мале! Ники! Излизай! Виждаш десен защитник. Заложи я на линията, бе! Няма ти повтаряме на също нещо, бе! Смяна ли ме? Да. Чакай! Дани Терзиев, малко по... по-назад, Дани! И другия Дани, малко по-назад. Питайте се. Стали аз. Зимия играй напред, сами ела тука. Пас напред, пас поправ! Ари, обръщи се и цити на края. Нищо не става. Ари, обръщи се и играй. Нищо не става от тези хора. Корнер. Нищо общо с футбол. Серкан. Не, Кристал, палас ми на... Яни. Луната да отидиш. Калине, сега си сам защитник. Се бери по-към центъра. Яни, засили се и цити. Без къси. А такова е топка, Мартине! Мини по-близо, по-надясно мини, Мартин! Запази играй, напред играй, бутай! Не спирай до края! Е, мори бе! Имаш ляво хора, ляво! Браво са ми! Ей, няма нищо, браво! Емо, леко браво, айде леко шугарай! Яни, тези като жиде, тигни някой друг, даш хорове да ни вкарват гол! Шей, айде застремете са малко! Ей! Засрамете се малко, на нищо не приличате. Талес. Връщи си, завържи половин час. Те му среща, цяло гърба ти. Добре, Марто. Филипов, гърба ти, Филипов. Сам. Оцели го, оцели го. Стига, Илко. Сам. Стъпи, бе, сам и стъпи, здравичко, де. Ева го е то. Талес, аре, Талес, ай стига, види, то да му мръзне на човек, бе, гледа го. Глед какво става, глед. Все едно луди си поставал вътре, луди хора. Все едно луди, гледай ги, погледни ги, глед. Освен Самуил и Шилев, всичко друго е леш. Глед какво става. Али обръщи си, играй напред. Сам, подавай, браво. Земя на стъписия, играй напред, пас. Талес, след малко ще отидеш в почивка. Не губи, имаш дясно, Мартин, дясно. Още дясно, добре сами. Марто, ари, Марто! Сам! Обръщай с едно, бе, Серкан! Пробай е диагонал с едно! Подавай, може и назад! Ай, тръг! Давай, газ! Добре, мо! Газ превземай, завършвай! Нищо не правиш! Една топка не си взел, емо! Нищо общо с единоборство! Давай, Талес! Сега лежа! Ай, нареждай! Поеми игра напред, сам ела! Играй напред, пас! Давай, Калинка! Браво! Бутай, момче! Ари, бе, Марто! Бутай, бе! Ари, бе, Сами! Розо! Трябва да викаш като някой олигофрен на тук. Не се е доста. А кой не се е доста? Насам може сега! Може! Кой ти играе ляко? Труд на гатера, врач. А къде е? Не се е доста. Еми, значи ти няма там. Обратно, емо, искай топка, емо! Талес не предварително! Сам си, поеми си я! Решавай! Това не е удар, мога да флееш навътре, кой те кара да бързаш? Той Яни ти, ако дава Яни става тук, значи Яни ти няма там! Него Дани, него Дани! Никола! Отопай, Викторе, те да помагай! Марти, помагай! Сам си! Добре! Стига, Елко, пристани, бе, човек! Напред! Дани, напред, мой Дани! Е, отвратителна работа! Отвратителна! Ади, обръщи се, играй! Сам! Давай, Дани! Идва им! Добре, спри си, без забържа! Той докато се обърни, той ще дойде! Емо. Аре, Викторе! Запазия! Що не биеш за първа топка? Къде отстъпваш? Айде, пръщая! Добре, Око! Айде, Дани! Добре. Сваля долу! Дай, Никола, отваря!
Добре, пак. Няма, не, не пак. Хайде, Тедо. Не, нищо. Ко в него, в него. Хайде, Дани. За него. Браво, Дани, браво. Да, догаре. Сега мисли. Сами отивай. Братар. Отивай, Сами. Братар. Отивай, момче. Мартин, къде е? И той не знае къде е. Ставай. Олю. Идеално. Добре, запази я. Стой бе вътре, бе. Стой вътре, бе, Викторе. Никола. Стой вътре. Добре, мо. Пас. Пас. Наталя. Сам си дрибал. Дрибал, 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 дрибал. Давай, имаш прибирай, Марто. Прибирай. Добре. Прибирай. Сами мърдай. Браво, Марто. Пойми е слескам, Италия. Италия. Се. Ево на пенала. По-бързо е. Браво, Тедо. Много модна история. Това е отвратителна история. Те деца. Добре, почивай. 30 стана, не знам кой какво засича. 30. Добре, не сега ти излези. Край. Е, как го спряхте? Да, спрях го. Спрях го. Аз съм го там. Играйте, момчета. Айде, давай. Чакай, чакай. Горе ти и аз ще има някакъв. Айде, давай. Браво. Ти? Малките. Те не трябва да могат и не могат. То кой може бе човек, да не ли ги гледаш къса? Те тренират по 3 години футбол, не могат спред топката да я поде, гледай. Дани, не се гази, ай, Дани! Виж го, гледай го на какво прилича. Айде, обръщай се! Сига, Юко! Сами оставай там! Игра напред! Къде иска топка? Подавай, момче! Айде, центрирай! Добре! Добре, айде, Дани, запази я! Мука е това. Добре! Добре, айде, завършвай! Добре! Браво, Мишка! Ставай, Мишо! Добре, браво, браво, айде, Мишо! Той се объркал, той е 6 часа на тренок, той ми до 7 наше. Той до 7, бе. Мишо, стига, добре, Мишо! Добре, Мишо, давай, стига! Дай към Сами, ретира към Сами, айде! Сега сте подаръци! Не си, че не може да се отседим, ами тук само... Сега ще тренираш, ами сега ще тренираш седем другото. Се преместим там на другото. Пас! Сам си! Майка, може да се отнем паса! Стига, бе, Юко, пристани, бе! Дани, сприя, де, Дани, сприя! Ники, идвай тука! Ари, обръщай се, играй! Бошка! Бошката и той взе да прикляка. Браво! Съркан, давай, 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 топка. Смело, Крис! По-смело, по-смело, Крис. Силно! Подай напред, вълче! Сами отивай! Следваш ли взе? Сердар, брат. Сердар, играй с центрен, чуваш има. Гледай да... Не съм доволен от него. Гледай да ми скатай. Пас, пас! Няма значение, че те, брат. Айде, пърш тебе! Задължим да скатай, чуваш има? Дани! Айде, Мишо, тя! Добре, Вико! Айде, прибирай! Дай! Смяна! Айде, отпуска! Там! Тедо, ще искаш ли топка или ще гледаш момчетата отблизо? Айде, обърни с левия крак. Самуиле, не назад, бе! Самуиле! Тедо, искай топка! Иво, помагай! Боже да остане! Боже да остане! Толев! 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 Там карата трябва. Да, бе, той сега е в вакансия си. Дай тело, дай тело, Боже да не сам. Аре, Крис, ало ти би човека, гледа, какво се оглеждаш, бе? Брат, едно, не така. Ари, преземай сега, преземай! Марто Филипов! Добре, добре, добре! Не, Ники, не! Ники, оставай там! Там, там, там! Айде, отивай! Самуил!
Той се връзва. Ми ще се вързва, тези връзки. Пас наляво! Браво! Опитай пак! Кристияне, навътре! Айка, отстъпи назад! Кристияне! Навътре влез! Ти ма гледа! Чакай да се върне! Ало там! Чакай! Викторе, много си влизнава, аз сам. Ники, изчезал там! Изчезал там, влез в линията! Боже, Толев да е там! Иво, къде си, бе? Къв играеш ти? Айде, обърни я! Къв играе никъв! Тръгвай! Или под кръчето ще ни мине, или зад кръчето. Дай му я! Айде, обърни се, играй, едно пред уче! Той е прав! Божо, стига! Божо, си се гази! Божо! Браво, Тедо! Пазия, бе! Пазия! На линията е заложи, на линията! Остър пас към Самуил, остър! Ники бегал там! Аре, Тедо! Тичай! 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 Взимаш я, браво! Браво! Би вратара, би вратара, би! Сами излезе, сами! Кристияне, къде си, си не разбрах? Айде, Викторе! Айде, Викторе! Айде, Викторе! Айде, обърни! Дани, обърни ти веднъж! Ти обърни веднъж! Няма какво! Уш, никъл! Това не го ям! О, мамо! Ми таче ти, няма бягане, бе! Ники, следвай си човека, Ники, пази я! Така? Къде е линията? Никол, още! Още! Дани Митака, събери малко! Бошка сам! Играй напред с Крис! Дани Митака, събери малко! Играй напред! Напред играй! Добре! Тъч! Няма нищо! Божо! Абе, махни се, стой вътре, момче! Стига ми се клати по тези тъчове! Дани Никола, газ! Стига, бе! Поеми я! Тедо, пас! Пас! Ох! Добре, няма нищо, става идеално. Извини му са. Дани Центрия. Тедо, извини му са. Сръкан влиза навътре, другия Дани влиза и фави мари. Засадата гледа, има засади ми, так? Там гледа и засадата. Вишо, внимавай. Вижи краката, няма гледай мен. Вижи са. Гледай я Никола отзад, Дани, Майкъл. Който не играе с глава, знае какво следва. Още по-напред, още по-напред. Корнер. Отивай, взимай, Мишо. Дани, тия центрите. Добре, Дани, браво! Добре, Сами, излез, Тедо! Тедо, излез! Браво, Тедо! Аре, залагай, Самуил, бързо е! Самуил, кой е? Митака и Дани, събери! Сам си, играй напред! Сами е лош контрол, Сами! Бутай, бутай, бутай! Бутай! До края! Браво, спечели корнер! Сърдар! И потъчи, махни, не в него! Питаче е там за къста! Божо Толев! Ела на пенала, бе! Ела на пенала, бе! Там! Средно, бе! Удар, бе! Браво! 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 Може да кажа ти не. Ага, да. Да, то ще е до мен. Аз съм съм. Давай! Кристияне навътре, надясно отивай, Кристияне. Къде е дясно? Аре, момче! Точно така!
Сами вътре стой. Тедо, не бе, Тедо, Тедо. Добре, Крис, тука, тука, тука. Тедо пак, Тедо. Иво, гърба ти. Сам. Подавай. Сами, не сами, момче. Ви са целите много хубаво, ние не може да се оцелят. Даже и много хубаво са целите. Ники, аре, Ники, стига чудея, Ники! Стига трепери отзад! Боже, топка! Боже, не си ти, Боже, Тедо е там! Тедо, идвай! Крис, добре, браво, Тедо! Пас назад, имаш! Ма погледни, сам си бе, имаш вътре Божо! Добре, Бошка, айде, Бошка! А сами, стига така, бе! Боже, заложи, имаш сами, бе! Самуил, бе, айде, Самуил, бе, засили се и дай дълъг пас! Браво! Пак! Давай, давай. Айде, те долу, те долу. Главата е, момче! Пас! Няма да се развалиш прическата. Как да оставя, Сердар? Ти го целиш, как да оставиш? Искай топка. Аз сега голяма жига, вижте как се прибирам. Дай-ка му стопи назад, дай ка още малко назад. Аз не съм ти такси, бе. Боже, Толев, не бягай по човек, Боже! Добре, Ники! Християне, гърба ти! Срека ниска я! Толев! Така и така да му се закараш, но не запаля в брата. Ани, Дани! Няма, Дани! Добре! Много трагедия, уникално. Чилев! Дай, преземай! Преземай, преземай! Толев среща! Християне, гърба ти! Сам! Няма така мъка, брат. Така мъка няма. Дрибал, дрибал! Към тъча дрибал! Подавай вече! Подавай вече! Подавай! Браво! Играй напред, бе! Християн Чуаре, ева, толче, ти нищо, бе! Снимам. Излез! Ники, излез! Знаеш си гола, сам! Гледай дясно! Дани, Дани, запази я, Дани, запази я! Газ, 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 газ! Айди, Ники! А? Лиза на вътре! Добре, Ники! Малко те чудово! Бягай си там, бягай, махай ме с углата. Ти и сади, че не да играй. Изчезвай. Що малко те такова? Талес! Лотка! Брамо съм. Тедо, Тедо, тичай, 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 тичай. Сами, остави. Почивай, Никола. Ай, Николе. Митака, Майкъл. Аре, дълга коса. Мене ще до. Играш си на тази. Не, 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 не. Тедо ще е зал там. Мартин Филипов изпълнява. Иво, бегал там. Тедо, бегал там. Никола, спирай. Махти се там, бе. Добре, Виктор, Виктор. Никола, излизай. Сердар, излез по напред там, с кой си? Аре, бе, Крис, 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 късна, бе, трябва да е. Сам си, бе. Моми я. Добре. Добре, айде обърни я, бе. Същам място на Тедо. Обратно, подавай, подавай обаче, подавай. Обратно, Тедо. Тъч, смя. Тедо, идвай. Серкачо, с едно и с работа подавай. Стига си я водиш. В център няма толкова място. Пази я, пази я сам си, пази я. Дани, спирай тук, Серка, влизай в центъра. Сердар, не накваря още. Идвай, Мишо, Мишо, глупости на търкалета, Мишо. Корнер. Дани, центрай. Атакуй топка!
Добре, Мишка, сам! Сам я не, сам я дай тука! Християне, айде, християнчо! Стига! Терзиев, па не хване! Ай, гледай ми така, Терзиев, гледай! Емо, Стилян! Добре, айде, обръщи я! Емо, Стилян! Дай сръкан сами! Иво, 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 докато се заклатиш и от замина. Ники, къде си? Че не знам. Ники, гърба ти. Аре, бе, Иво. Ай, завършвай. Много чакаш. Бут... Ма не да страни, бе. Бута си я напред и играй с пас напред, бе, Християне. Ти сменеш Християн, ще отиш дясно само уши до Ефляло, ти сменеш Иво. Айде, къде е Серкан, де? Като се засилиш, къде е Серкан? Айде, Талиас! Излез! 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 Не, вратаря, не! Излез, Веники! Мартине! Дай, преземай! Айде, къде е Митака! Добре, Ники! Ей, Християне, гърба ти! Излез, срещай! Виктор, ела тука! Браво, Божо! Що прав? Божо, гърба ти! Гърба ти, гърба ти! Така, а, така да я връща, добре! Излез леко! Ще, вземе стегни малко. Слушай, все, за друга съпортува, няма те извикам. Добре, ай, Никола! Виктор, гърба ти! Добре, сами! Смяна! Иво! Влизай без Стилена. Малко. Добре. Ничо. Два пъти си срещнал топ. 16-та минута. Напърви си сметка. А такова е топка! Мишо! Мишо е като гюле там, спуснат. Мишо. Мишо. Как така? Кво се оглеждаш, бе? Без страх, бе, Мише. Дани, излизай, Митак, излизай! А, сега си дай на 2 метра, е! Давай! Напред давай, играй! Така, сам! Давай, имаш Талиас! Сръкан, излизай! Сръкан, ари! Те навътре! Навътре! Смяна! Силяне влизай! Християн, излизай! Сами! Сами, лъв ляо! Ари, пас! Добре! Ай, центрирай, Сръкан! Добре, нареждай! Митака и Дани да не минава между вас. Емо, бега от тука. Чакай, бе. Ето го, бе. Остра топка, давай. Сами. Дигни я. Ники, бега там, бе. Аре, бе, уче. Добре. Сам си. Сами помагай. Бутай, бутай. Браво. Дай, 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 дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Емо. Аре, момчета. Аре, бе. Пас, дясно. Е, стига, бе, Талиас! Удай! Аре! Аре, бе! Не може! И влезаш, получиш удар, бе, Даниел! Мари, мари! Мария и ако ние вискиш, я и да се сечат в уши! Викиш, като викиш, помагаш! Ами... Трябва да виж какво с главка рана ти да убиете, аз... Мислим, че може да ги променим. Те си, ето тия ще останат. Играйте, учет. Браво! Трещи аз прав. Това трябва да направиш. Талиас! Стиляне, влезе вътре, Стиляне! Аре, момче! Така! Добре! Удар! Аре! Ай! Аре, той да като са на конти, там ще го чакат 10 минути. Емо, подай! Емо! Като праща там пак след малко. След малко ще праща там пак. Да знаеш!
Той нашия много бързо е, тренер. Нашия стрела. Пас назад, Сами. Сами, айде, хвърля бяло. Хвърля на Виктор, бе. Виктор, бе. Виктор, Виктор, кой е? Привърти. Имаш Емо, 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 Емо. Или вратаря, до вратаря. Бързо. Така, отваря. Отвори пак на тъча. Пак с него, пак, пак. Тук е. Емо идва на гърба. Айде, Дани. Добре, Дани. Айде, упърния. Страшно. Дани, отиво е. Страшно нещо е това. Ай сам. Дясно, пас, пас. Дрибъл. Божо, спри се, Божо. Така. Или ще подкара. Дълга или няма, мой среща. Топката, това е. Се едно съм в мебели Явор. Добре, спри се, тигай глата. Пас. Обратно, Божо, ляво, ляво. Сами. Браво, сам. Бутай, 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 таля за сада си. Не, да, не. Сами, говоря и казвам, таля се за сада. Сам играй. Докато се изтегли. Гърбът емо, бутай, емо, емо, аре, емо. Аре, оче, браво. Закъсня. Ще да пресечеш. Закъсня. Аре, оче. Аре, момче! Така, пак, седвай! Топка гледай! Добре! Фау! Ники! Двама сти се едно, няма никой! Как го прати това нещо, не знам! Серкан, ти е цитирил там! Това бе запазена марка! Уж има някой, па няма никой! Серкачо! Добре, излез към топка! Излез, Теляне! Мишо, не дай клепа там! Не дай клепа, следи топката! Дай сами! Сам си! Бутай напред, бе! Бутай, момче! Бутай, бе! Бутай, не спирай, бе! Не спирай, момче! Не спирай до края! Браво! Може пас вече! Браво! Таля, стари, таля! Сам си! Ударе му! Ай, вот ай! Ай, той някъде се е изгубил. Е, ай! Някъде в Китук пари ще останал и той. Не си в линията, не ми гледай топката. Играй, няма да издегне. Валя долу, имаш Виктор. Сега не е готов. Смелай, свърши. Браво! Бошка! Ари! Бошка! Бошка, Бошка! Викторе, навътре, Викторе! Сами, навътре плес! Не назад, навътре! А така. Дръж тази позиция. Дай в краката, Божо, айде де! Това е главата. Вратар! Вратар! Поеми я играе ляво Виктор! Ляво Виктор! Ляво Виктор! Там ли ще игра, да ме? Том съм ми пратил, Дани. Кво да прави? Той миш, че знае кво прави. Том там съм ги пратил. Хващай! Браво! Дай сами! Можеш и с крак, можеш и с крак, не става мека китка. Още и не мога да държиш топката, дай с крак! Терзиев, накланяй ми так, айде, накланяй ми так! Емо гърба! Гледай, гледай, гледай! Дани! Аре, ми таче! Севдар, пиеце, това е на плато, бе. Ми так, имат! Тедо! Центрирани мога да направим. Центрирани не мога да направим топка. Боже, Толе. Топката топка на 1 метър от тебе. Бошка, скри се за него. Той ще вземе сами.
Валедо, дай на Таля сино. Таля стари, дай му сино ляв крак. Супер ти. Браво ти. Дясно. Дясно пас. Какво да искам от теб? Божо. Идвай. Ще топка и на такава величина, не можеш може да си часа да цитираш. Какво да искам от теб? Браво сами. Има. Може, жи, помисли. Не си го било болело. Какво да искам от теб? Те е били ли? Твой ли? Те е тигриш. Какво да лечи? Какво да искам? Мутни се и си говори как и стреля. Ами аре да е не е бол. Върши бъде. Добре, давай, давай, стане, давай. Айде си, джиде. Мъж, емо. Емо бързо, емо бързо. Емо обратно я пойми. По-лесно, от тази няма ти той. Вратарен? Добре, добре, отстъпай. Отстъпай леко. Марто! Защо? Айде гай глата! Тедо, много меки кръченца, бе, Тедо! Много мекичко е! Едно от дилото бързо ще взели. Сами, айди! На гърба ти внимай. Аз навътре имаш Емо. Емо. Или Стилян. Стилян е сам. Играй. Събери Марто. Добре, сам. Давай, давай, дай отивай. Добре, спри си я без да бързаш. Сами лево, сами. Още назад малко. Добре, Мартин. Емо, искай топка и обърни, ако можеш. Емо, стига ходи и се кри. Браво, аре бе сами. Колко късно тръгваш, колко късно тръгваш. Стилян е излез, Стилян е излез. Закъснял си, сам. Удар, удар, силно бе. Айде бе, айде бе. Айде, се тежки удари бе. Айде, не плюнки само. Притесен. Който се притесен, но не знаеш къде е. От тях. Дезна. Дезна. Тедо, не си ти, емо е там. Гай, Тедо, Тедо. Обратно, Тедо. Но, пръхи живе човек, бе. Как го правиш това нещо, не знам. Сам си трима стени ще ви вземи. Ето я, загубена. Лотар имаш, лотар. И отвори, Мартине. Никола излизай в ляво. Пак Виктор, по-бързо Виктор. Потъче играй. Викам топка, бе. Чака той, дойде при мен, това чака. Сам. Добре, ляво. Давай, Яни, майка, отварай. Ще продължавате да бъдете такива, докато не почне да слушате. Само ще тичате след топката. Без да срещате с нея. Може и назад. Пълно си се едно си наредил. Сами, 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 давай газ, гърбът ти, сами. Давай газ. Браво, идеално, идеално. Остави, бе. Сами, посигни с далечния крак, къде да може да спреш. Това вънкаше... Ай, пак връзките пощаха. Това вада от игра с тези връзки, да знаеш. Ами, гледаха ма комарките. Яни, накланяй, Яни! По-бързо, бе! Тедо, Тедо! Тедо! Паз, бе! Е, ляво, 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 паз, по-бързо е! Давай, Дани! Давай, бързо. Добре, прия! Това нещо не мога да гледам. Гледай, какво става? Кой среща? Мишо, хващаш! Браво! Дай дълга е! Таляс, ари, Таляс! Си да се кри! Сам си! Емо! Емо! Добре, ари! Добре! Ай, Дани! Емо! Паста! Сам! Имаш ляво, сам и ляво! Тедо, ще те изкарам след малко! Тедо, подай топката! Ляво! Ой! Той не знае къде е, ляво е му. Е, разгиле. Но емо! Да, наляво се Самуил, е, кво ми се въртиш, бе?
Жоро, 28 минути, като ще свири край да мога да загрееш. Ех, те другите загреят бързо. А то 7,3 стана. Добре, не губи, не губи. Все едно му казваш да губия. Селена тича напред. Ще се оглеждай. Ари, поздравявай се. Ами тази ти се поздравявай. Тук всички ще се събрат.